реакция е една много така широка и даже необятна тема. В смисъл, те непрекъснато се сменят. Примерно, предния сезон имахме 22 предавания в самия му край. Не в самия му край, всъщност малко преди края. В момента започнахме сезона с 16, паднаха на 12, сега естествено започват да се вдигат и до края на сезона вероятно свършим с 15 или 16 предавания. Предни сезони сме били с по 16, с по 17, 18 и това са предавания от всякакъв характер. В смисъл, има спортно предаване, има предаване за студентски проблеми и инициативи, имаше. Има предаване за рок, има предаване за рап, имаше за реге също. За какво ли не, в смисъл, буквално за какво ли не. Филмово предаване има, музикална автобиография правеше едно момиче, сега сещам. Най-зареждата атмосферата, в смисъл това, че срещаш млади хора, това, което правиш им дава шанс те да направят своето нещо и обратно. В смисъл това, което те правят ти дава шанс да направиш своето нещо по-добро. Много хора ни свързват с университета, с университетско финансиране и ръководство и въобще управление от страна на... Като университетска структура, едва ли не. От университета не сме получавали, не получаваме финанси. Единственото е помещението, в което се помещаваме, но всичко, което трябва да правим, го правим сами. Се издържаме се сами, доколкото можем и очевидно го правим до сега. Парите идват основно по два канала. Първият е от различни проекти, които сме печелили през времето. 2 или 3 наброя, ако не се лъжа през годините. Европроекти, някакви младежки проекти и всякакви такива неща. И другия е по алтернативен път, чрез... преди няколко дни организирахме второ по рода си партии под наслов Регенерация за радиореакция. Първото пожена доста сериозно успех и второто още не знам резултатите, обаче партии с ход плюс кутия за дарения се оказа, че е доста добра инициатива и идея за това да стегнем финансово неща. Тук не си брънка от веригата, тук си целият процес. В смисъл, ти си човек, който измисля продукта, ти си човек, който измисля как да го реализира го и го разпространява. Ако нещо не се случва, то не се случва заради теб. Това е основното предимство на реакция и другото е свободата. Радио Реакция е онлайн студентско радио. За жалост не сме ефирно радио, иначе аз бих водил ефирно радио. Правя го за хората, за сцената, ако мога така да го кажа. За мен самия. Но не е финансов стимул, ако това ме питате. Да кажем, че искам да се развивам в тая сфера и може би виждам в това шанс за отскок към нещо друго, както и е било и за някои наши колеги, които са били до тук сега. Но не е някаква пряката финансова облага. Сам съм си екип, ако мога така да се изразя. В радиото съм сравнително отскоро, за разлика от по-голямата част от екипа и част от екипа, които вече не са активно с радиото, но всячески ни помагат. Аз съм така сравнително от година и нещо. Водя предаването Jambore.com on air, което е предаване на уебсайта jambore.com. Те имаха предаване тук, в даден момент се оказа, че няма кой да води и имах опция да водя предаване. Аз отдавна исках да водя и просто го взех. Някой ми звъни, моля, видим. Ало? Ало? Долу сте? Супер, сега ще дойда да ви отворя. Здравейте, драги слушатели! Микрофония. Как сме? Как е настроението? Най-накрая макар и малко закъснение, сме в ефир с нашите супер скъпи гости. Ендо и Митака, как сте, момчета? Добър вечер. Чудесно се чувстваме, добър вечер. Идвали примерно като са ми били гости, като сега ще изборя може би някои рапъри, примерно Атила, Спенс, DRS, имаше доста слушатели, в зависимост от гостите, смисъл, пак ще кажа, има и такива предания, които са доста интересни гости, ама явно някой не е дочул, примерно малко преди да излезем лятна ваканция, миналата година водехме от 7 часа или 7:30, ако се не лъжа, мисля, че 7.
И в 7 часа лятото всеки е навънка. В смисъл, по-скоро записите са много слушани. Аз мога да кажа, имам такива, които са стигали до 10-11 место в хип-хоп чарт в Mixcloud. И то не е за България само, но не знам там по какви критерии ги оценяват. Но в Вир, сега, какво да кажа, някакви цифри да цитирам. Има хора, никога не е било празно, но понякога сме били с 10 човека, понякога сме били с 60-70. Аз повече не съм виждал над 60-70 да дишат едновременно, като онлайн радио, за жал, защото не е ефирно радио. Трябва да се вкъщи на компютъра и на лаптоп. Разработахме някакъв ап за телефон, мисля, че го има, но явно не го ползват много хора. Аз поне, защото съм на Windows телефон, не можах да го ползвам. И има какво да се желая още в тая насока, ако нали, специално за опция да не слушат на телефон хората и тогава ще не слушат повече. Но общо дето слушат фенове на гостите, които са обявени предварително и знаят за какво става въпрос. Нямаме някаква твърда аудитория, според мен. Освен от няколко човека или хора предложени от радиото, които да са живи и здрави, че ни дигат рейтинга. Александър Недев, който води Джамборе On Air. Случайно се засякохме един път, после във Фейсбук паднахме някакъв статус. Тук ще пускаме по радиото. Забравих кой обаче. И от тогава в един момент така тъй стоя по цял ден в офиса и се чудя какво да правя. Някакви много забавни предавания се оказа, че има. И просто съм си го пуснал онлайн да си го слушам всичко. Принципно съм металист, принципно. Но слушам какво ли не, като пуснем чалгата. Аз се опитвах на няколко пъти. И по разните такива предавания се попада някаква интересна нова музика, пък без нова музика малко и много не. Повечето си са просто някакви музикални такива подборчета. Пък и общо като няма предавания, не знам кой продължава да пуска музика, но хубави неща пуска. Тук трябва да се усмихне сега за ролята писа. Надявам се положително. Доколкото съм се опитвала винаги да заразявам хората още от първи курс, както и вие помните, с идеята за радиото. Тоест не бих искала да е само като задължение за учените радиостудия във втори курс, а и нататък да остане тази обич и любов към радиореакция, каквато всъщност се случва накрай до четвърти курс. Аз лично с голяма любов към радиото, каквато аз имам, се опитвам с студентите още от втори курс, когато започнем упражненията, да съчетаваме обучението с реалното радио. И се получава според мен прекрасно, защото духа се появява вече, екипният дух се появява и когато знаеш, че имаш отговорност за ежеседмично предаване всеки петък, каквото ние правим всеки петък от няколко години, студиореакция, което е обзорно, публицистично предаване за седмицата. Веднъж водещи, веднъж репортери, веднъж с други рубрики. Това учи на отговорност, на дисциплинираност, на реални условия. Тъй като ние сме радиореакция, ние сме реална медия, реално, т.е. не потребяваме музикално съдържание за собствени нужди, а сме радиопрограма. Ние от самото създаване на радиото сме едно от малкото интернет радиа на ефирни, тръгнах да казвам, които държи много и заплащаме авторски и сродни права, защото потребяваме музикално съдържание. Ние на организациите за колективно управление на права заплащаме ежегодни суми по тяхната тарифа за интернет радио. Беше трудна идея. Трудна не като раждане и като идея да се случи такова радио независимо студентство, а като факта, че се появи от всъщност трудност студентите да имат своя радио, а ние сме факултет по журналистика все пак. Преди много години университетското радио Алма Матер, нашите колеги, всъщност правехме програма само от студенти, университетска, забавна, академична, но след 2000-та година, всъщност тогавашното ректорско ръководство прецени, че по-скоро няма да има нужда такава от радиото. И с годините напред, всъщност радиото беше по-скоро само в един период доста само музикално, а след 2006 радио Алма Матер всъщност е радио Алма Матер Класик FM. Това е радио за класическа музика по същество, а не за университетските ми проблеми.
Идеята за радиореакция се зароди, може би, точно в това студио, в това учебно студио, по време на практиките ни. В началото всичко, което правим, беше единствено и само за да си направим упражненията, съответно ние го правим с желание, с интерес. И така, помежду другото се зародиха идеи, започна да се говоря защо не си вземем радио Alma Mater, все пак това е студентското радио, не един и два кадъра са започнали точно тук. Тогава имаше съответно разговори, срещи, за съжаление радиото не ни беше дадено. И тогава всъщност ние решихме, че можем и че искаме да създадем наша собствена медия, наше собствено радио, което да бъде студентският глас. Първият ефир на радиореакция 3 декември 2010 година. Реалният истинският старт беше може би година и нещо преди това, когато ние трябваше да ходим по мъките, за да си осигурим всичко необходимо за старта, за този 3 декември 2010. Студио 69. Ами как го направихме? Както и до днес се прави радиореакция с доброволен труд, средства и време. Вера Ангелова тогава ни помага да лепим тези звукоизолиращи пирамидки до напрененото покритие за звукоизолация. Аз в процеса на създаване и разписване, разписахме проект. Всъщност радиото е създадено с проект към отворено общество, което ни подкрепи тогава. И аз като една вътрешна интересна история мога да кажа, че събрахме проекта на 8 декември. Не ходихме никъде, една тричленка. Аз, моя милост, други Ангел Петров и Георги Руменов бяхме в апартамента на Ачо и просто правихме някакви детайли по проекта, с който кандидатствахме и който беше одобрен. И получихме базово финансиране, не голямо. BBC ни помогна, българската секция на BBC и един пулт, първия пулт на радио, който между скоро преди година може би се смени, беше дарение от BBC. Тъй, че хора и организации са ни помагали. Да. Интернета. По едно време използвахме безплатно интернет от факултета, но видяхме, че това няма да сработи и съответно си намерихме начин да си имаме свой собствен интернет, който не зависи от факултета. Финансова подкрепа – не. Не сме и търсили. Не сме и търсили, да. Това е нещо, от което искахме да се пазим винаги време. Защото когато вземеш нещо, трябва да дадеш. А в нашия случай това, което трябваше да дадем, е да допуснем контрол от страна на факултета върху това, което правим и начина, по който го правим. Аз лично се радвам, че това е една студентска инициатива. За мен е хубаво, че студентите могат да експериментират, да бъдат себе си, защото, както знаете, ако отидете в практиката, не винаги това, което искате да експериментирате, може да бъде направено. Докато тук те сами управляват това радио, имат определени формати, които експериментират, виждат какво става и какво не става на практика. Ами то, ако е университетска медия, тогава се подчинява на принципите на, да речеме, телевизия Alma Mater, радио Alma Mater, културният център, който и те са отделни центрове и са структурни звена на университета. Радиореакция не е структурно звено на университета. За съжаление, в една институция структурите са ясно определени, те имат ясно определени административни функции, връзки в цялата университетска структура. Тоест, ако радиото е структура, да, то остава някаква административна структура на университета. А иначе
Студентите всички студенти ще ви кажат, че могат 10 души да имат някаква инициатива. Ние им говорихме с юристката няколко пъти на университета, с заместник ректор, те така не искат и тяхна работа е в крайна сметка, след като смятат, че могат да го правят, да се самоуправляват, нека да намерят решение. Даже и това е на ръба на закона, ние с тях сме подписали, дала съм и стаята за ползване, но това пак разбирате, че не всеки 10 студента може да се съберат и да поискат. А това как се развие, зависи от самите студенти. Аз мога да имам една идея за тяхното развитие, може би да смятам, че това е добро или да имам някакви прогнози, но това зависи от самите студенти. От Велико Търново съм родом и се занимавам с музика, т.е. да се походя така. Къде разбра за радиореакция? Чрез един мой приятел, Костин Брод. С какво те привлече радиореакция? Това, че се канят изпълнители, на които съм фен. Например? Например DRS, например Dispense и много други. Специално ме харесва, че хората са позитивно настроени и имат собствено мнение и се отличават по техен си начин. Следвам да продължават да се занимават с това, да канят хора и да обръщат внимание на младите. Така. Повече поле да се дава на младите и от време на време на хора, които са се доказвали. Световни водочеви километри. Станат към 12, после всего да се... Интересно това, че ние от време на време успяваме да направим интервюта с някои по-известни личности, както например преди време направихме с Джиро Ланг, който е един тайвански актьор. И тогава имахме супер голям скок в хората, които ни слушаха и даже по-голямата част бяха от Азия. Това беше много интересно. И с Озрик Чал от супер начин направихме интервю. И тогава също имахме много повече слушатели. Гледаме да следим всякакви азиатски свързани с Азия събития, които се провеждат в България и в някакви близки страни. Ходим по фестивали, наскоро имаше едно танцово. Февруари месец бяхме на концерт в Букурещ, Кей-поп концерт. Да, може да следим всякакви такива неща, свързани с Азия. Аз съм и втори курс и принципно понякога съм в учебната студио преди това и направо почваме така, друг път не влизам в учебното студио и чакам отпред, за да почне нашето предаване и малко така бързо трябва да се случат нещата, тъй като те приключват и ние или имаме само няколко минутки да започнем Friday Chopsticks или те даже се бавят и ние тръгваме така по-късно с предаването и всичко става доста скоростно. Но да, в общи линии това е и трябва да изчакваме отпред. Да, винаги чакаме така с напрежение. Гледаме часовника, защото колко минути ще има днес. Да влизаме? Добре. Е смисъл като влезем. Аз всъщност от много време съм в такива среди, които се занимават с Азия. В смисъл да се интересувам от Азия и така да имам пред просто един ден ми каза, чува ли си за Friday Chopsticks, може да се пробваш, нали, мисля, че хората много ще допаднат и така се свързвах с тях. При мен по-скоро беше, слушах метал музика в началото, после почнах да слушам японски метал, влязох в журналистика и съответно исках да се занимавам с журналистика и японски метал и се оказа, че има Friday Chopsticks, където мога да правя това. Чухте Fire, сега ще чуете Crush на 21 и след това продължаваме с нашата редовна програма. Останете с нас. 10-12 души, ама някои от нас са по-неактивни. Да, в смисъл имаме няколко основни хора, които идваме тук и водим самото предаване, но имаме и много и други хора, които, примерно, занимават с пиар, свързват с тези аниме магазини, примерно, пишат. И монтаж на видеа. Монтаж на видеа, също други, които са ни уреждат, примерно, някакви пропуски за някакви фестивали. И да, въобще сме доста хора. Активно в ефир говорим около 6-7 души. Гледаме да правим ротация горе-долу така балансирано, обаче последно време, тъй като ние сме най-младите в екипа и сме най-свободни, ние поемаме предаването най-често, другите имат да вършат дипломни работи и така нататък. Да, работят. Да.
Общо е на принципа, на който има така по-голяма възможност. Бяхме 6, станахме 7. Бяхме 5. Единият е свободен електрон. За неговата свобода нищо не е преграда. Той я го има, я го няма. В крайна сметка станахме 7, присъедини се един нов човечец. Свободният електрон взе да идва по-често. Колко предания? В рамките на блока са 3, но той си е едно предание направи. В смисъл, старите предания са си запазили имената. Функцията Binaural Beats, железобетон и Rollover. Започнахме на двете, след като бяхме водили заедно студио, петъчно преди Ляна. И обичаме готина музика, обичаме готини хора. И общото мотивирани това, че след някакви отвратителни 6 дни за мен някакъв пъти 7 и трябва ти нещо, където е така просто да дойдеш и с нищо да не се занимаваш, така нищо да не ти е на главата. Освен музика и понякога приятна компания. Здравейте, драги слушатели! Вие слушате неделен рок-блок. Часът е 18 и малко по традиция и 5. Ние сме Валю, Габриела. Нека само да се представям с не цялото си име. В смисъл, в общи линии готино с повечето хора, които ни идват на гости, които все пак са едни много прекрасни личности и музиканти. И се получава готин разговор, музиката е готина и нали, също така вероятно тук там по някой безплатно CD от време на време ни предлагат да влезем също и да на което нали е супер, в крайна сметка. Чисто по някакъв път изкачат някакви готини истории. С Валя ходихме до Пловдив да интервюираме една група. Беше забавно, получи се, що бъде готино интервю, после направихме живо включване да видим как е минал концерта им. С него си отрепахме един ден в пътуване, в който се сетиш, понеже той е много точен човек, изпуснахме влака, подълхме се в бус. Някакви такива готини неща. Взеха ни с кола да ни закарат до репетиционна. Първото нещо, което направиха, беше да изкарат тиксо и да кажат дайте си ръцете. И преди да заходим към първото място, има един Honorable Mention, който който не успя да влезе в класацията, защото е над всякакви класации. Това е песента на Питър Гейбриел, Sledgehammer. Поне за сега. Ще продължаваме да занимаваме с това, с което занимаваме. Мен това радио все пак не е така първата радиолюбов. Да. В крайна сметка. Приятно пускащо е. Но атмосферата е готина. Заслужава се. Няма намерение скоро да прекъсвам. Още прекалено много групи има, които не сме и да. Планирам да си поспя, после планирам да стана, да пия едно кафе и пак да си поспя. Напълно сериозно, не се смей, това са ми плановете на практика в първите 3 седмици, може би, или 4. Което не значи, че ще зарежа занимавката с радиото в никакъв случай. Това е нещо, което съм решил да правя, независимо дали ще е тук в следващите година, 2-3 или за напред във времето. Слушай си, Анелия, там тихо. Смотно. Чей.